Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Според вас, добре ли се грижи държавата за хората с увреждания? О, нямам поглед върху нещата, съжалявам. Не. Защо мислите така? Ми, защото няма абсолютно никакви... Нищо не е осигурила. В смисъл, нито свободен достъп, нито по някакъв начин се грижи да ги осигурява да живеят добре. Боя се, че не. Определено не. Ами, то е очевидно за всички, които... Аз не съм в проблема, нали, не съм пряк наблюдател, но коментари по телевизия, от познати, близки, има трагични случаи. Имате ли сред познатите си такъв човек? Не, определено не, но въпреки това и живявам болката им съвсем по-човешки. Не, не, категорично. Да, имам лични наблюдения. Нещата се замазват. Мой личен опит е с приемните семейства и децата в училище. Социалните са над тях, но те са поставени в среда, където не могат да догонят другите, имат нужда от специална подготовка, работата с ресурсните учители е твърде малка, по-скоро повърхностна, отколкото задълбочена, липсва време. Не. Ами за какво да се грижи? За какво да се грижи? Тя за другите се погрижила за инвалидите. Какво има да се грижи? Какъв начин ощетява инвалидите тя? Ами по много. Първо, че нямат пенсия голяма, да могат да си посрещат нуждите. Второ, много инвалиди има, които искат да работят, пък няма къде. Т.е. за здравите няма, а за болните какво да има. Тъй, че... Ами няма условия, не са подсигурени условия просто. Мисля, че не. Абсолютно не. Абсолютно не. Ами, те се грижат за себе си. Никой не мисли за... Точно това говорим в момента, никой не мисли за нас. Ако мислеха за нас, ние нямаше да сме на това положение в момента. Да работим за една минимална работна заплата. Не е достатъчно. Защо мислите? Ами, нямам така близки с увреждания, за да мога да бъда по-конкретна. Но има, иска се още. Ако ще е тротуарите, да има къде да се движат хората с количките, нали, в магазините. И това, което съм виждала в чужбина. Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте.